Казвам се Мая Праматарова, драматург. Обичам Чехов, преподавам неговата драматургия и сега ще ви прочита кратък фрагмент от Каштанка. Когато тя съвсем свикна с новия си живот и от мършев костелив уличен пес се превърна в охранено, грижливо гледано куче, стопанинът я погали и каза: «Време е вече, Лелче, да се заловим за работа. Стига си мързелувала. Искам да те направя артистка. Ти искаш ли да станеш артистка?» И той започна да я учи на различни неща. На първи урок тя се учеше да стои и ходи на задни лапи, което страшно и се харесваше. На втория урок трябваше да скача на задни лапи и хваща бучката захар, която учителя държеше високо над главата й. След това на следващите уроци танцуваше, тичаше по кордата, виеше с музиката, биеше камбаната и стреляше. А след месец можеше вече успешно да заменя Фьодор Тимофеич в египетската пирамида. Учеше се с голямо желание и беше доволна от успехите си. Тичането си с плезен език по корда, скачането през обръч и яздането върху стария Фьодор Тимофеич доставяше извънредно голямо удоволствие. Всеки сполучлив фокус тя се провождаше с звънлив възторжен лай, а учителя си дивеше и спадаше също във възторг и потриваше ръце. «Талант, талант», казваше той. «Явен талант. Ти на всяка цена ще имаш успех». И тя така свикна с думата талант, че всеки път, когато стопанина я произнасяше, тя подскачаше и се озърташе. Сякаш това беше името й. Когато тя съвсем свикна с новия си живот и от мършав, костелив уличен пес се превърна в охранено, грижливо гледано куче, стопанинът я погали и каза: «Време е вече, Лелче, да се заловим за работа. Стига си мързелувала. Искам да те направя артистка. Ти искаш ли да станеш артистка?» И той започна да я учи на различни неща. На първи урок тя се учеше да стои и ходи на задни лапи, което страшно и се харесваше. На втори урок трябваше да скача на задни лапи и хваща бучката захар, която учителят държеше високо над главата й. След това на следващите уроци танцуваше, тичаше по кордата, виеше с музиката, биеше камбаната и стреляше. А след месец можеше вече успешно да заменя Фьодор Тимофеич в египетската пирамида. Учеше се с голямо желание и беше доволна от успехите си. Тичането си с плезен език по корда, скачането през обръч и яздането върху стария Фьодор Тимофеич доставяше извънредно голямо удоволствие. Всеки сполучлив фокус тя се провождаше с звънлив, възторжен лай, а учителят ѝ се дивеше, изпадаше също във възторг и потриваше ръце. «Талант! Талант!» казваше той. «Явен талант! Ти на всяка цена ще имаш успех!» И тя така свикна с думата талант, че всеки път, когато стопанинът я произнасяше, тя подскачаше и се озърташе, сякаш това беше името ѝ.